Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. Днес ще говорим защо е важен фундаменталния анализ. В днешния видео урок за мен е важно да разберем как работи икономиката, как функционира отделния пазар, например Forex пазара, за да сме по-подготвени да може да формираме така дългосрочни идеи. Например, ако искаме да вземем някой по-традиционен инструмент като златото, на база на фундаменталния анализ, търсене и предлагане, или пък нали, може да направим заключение къде си би се движила цената. Например, ако пък вземем някой индекс S&P 500, анализа на икономиката, как състоянието на икономиката в дадена държава и на това как функционира самия така, пазар, акциите, които са включени в него, секторите и така нататък. Ни помагат да формираме така по-ясна представа как работи самия пазар, да формираме дългосрочни идеи и съответно на база на тези дългосрочни идеи да може да търгуваме. Това, което искам днес да разгледаме е много интересен на видео урок, видео материал от Рей Далио. Виждате тук на тази снимка, повече от вас го познават, предполагам, че доста хора са гледали този видео урок. Как работи икономическата машина или икономиката. Които не са го гледали, обаче това е задължително да го изгледат, защото много хубаво и простичко обяснено, казани много така неща, които обикновено в икономическата теория са доста по-сложно обяснени, няма този простичен обясняване, разбира се, подход. Така че ще намерите този линк под видеоклипа в YouTube и ще можете да го гледате. Другото, което може да обърнете внимание, че ако ви е трудно на английски, макар че има субтитри, го има също и на руски, малко по-надолу в описанието, така че който му е по-лесно на руски, може на руски да го гледа. Благодаря за вниманието. Ако търгувате, търгувайте отговорно.